Здравейте на всички, аз съм Знака Хикс. Казах ли здравейте? Казах здравейте, но не се чу. Здравейте на всички, аз съм Знака Хикс. И в този клип ще говорим за Хелоуин. Този велик празник, който е много известен в България. Сещате ли се? 5 стотинки ми струва тук. И аз реших малко красиво. Лигави. Сега това как се слага? С малкото захап. Прозрачно. Виждам си плюнката тук. Ужас. С камерата. Защото аз не се го нагласил на... Нали, на нашето и още плюнка има. Аз толкова плюнка. Да, братче, плюнка. Толкова плюнка ли имам между зъбите? Не мога да се разбера нищо. Надявам се вие да се разберете аз какво казвам. Ужас. И в този клип сега ще ви покажа още един клип на Майли Сайръс, защото все пак не мога да измисля тема. Днеска Люка я няма. Люка спи. Ако се чуете коя е Люка, това е слънцето. Чакай се. Чакай да се тука. Свей. Чакай да видя, вижда ли се? Да ми зареди. Сега вижда ли се? Малко по-надолу. Това е много гадно. Така. Майли... Не искам интро. Ето къде е тази песня. Къде си, ман? Ето. Weekend Stop. Се казва. На мен тя единствено ми харесва. Не. Нещо забива. Чакайте, дайте от начало, че това е, защото има два такива. Два прозореца. Тая Майли Сайръс е станала доста ненормална. Преди се възхищавах. Що ми забива? Ама аз свикних. Това беше готно. Свърхва. Съжалявам за хората, които са шокирани в момента. Режим си пръстите, има много бледи. Гледайте ми друг клип, защото
сега като е на малко не сбива, а? Що тъй? Ако искате да... Ако искате да слушате, да казвам Weekend Stop. Bedroom. Така, да. Накристнеш. Аз съм... това, новата му песен, не сте я слушали. Чакайте малко да превърта, защото само говорят в началото. Пътя е като живота, има начало и край. Начинът по който ще го вървиш, зависи само от теб. Това е нашия живот, това е. Това е нашия живот, това е нашия живот. Това е нашия живот. Живот, това е нашия живот. Нещата с клонките ми. Скоро ще почвам да снимам в моята стая, не в хола. Това е нашия живот. Това е нашия живот. Това е нашия живот. Ужас. Не е лоша песен, но особено не ми хареса много. Поне тук по-малко забиваше. Я пародията да видим на Криско Бицик. Вече съжалявам, че го познах, ама га. Добре. Чакай да видя колко минути стана клипа. Да, направо! Така, както ви казах, в четвъртък, т.е. утре е четвъртък, или утре, или в петъка, ще направя един клип за дълбаенето на тиква. Ще е малка, много ясно. И надявам се да ви е харесал този клип. Ако ви е харесал, палче нагоре. Май, къде си бе? Губа си камерата. Ако ви е харесал, палче нагоре. Споделяйте клиповете ми. Чакай, че аз заради тази камера не знам защо в момента я държа. Споделяйте клиповете ми, давайте идеи за блогове и това беше всичко от мен. Чао, чао!